с искане за оставка на кабинета Петков заради ареста на екс-премиера Бойко Борисов, симпатизанти и членове на ГЕРБ се събраха пред Министерския съвет. Въпросът не е точно до ГЕРБ, въпросът е до състоянието на самата страна. От партията на Борисов обвиниха управляващите, че арестите целят отклоняване на общественото внимание от основни теми и проблеми в държавата. Правителството е затънало в кризи, част от които създаде само. Той изглежда абсолютно безпомощно. Това е причината. Другото, което може да посочим като причина, е, че се търсеше съвпадение във времето с посещението на Лаура Кьовеши, за да се създаде усещането, че между двете има нещо общо. Към протестиращите се присъединиха и почти всички депутати от партията, които напуснаха Народното събрание малко след началото на пленарното заседание. Който написа фалшива декларация и в гербовата зала на президентството го заклеха. Това е престъпление! Оставка! Вече има диктатура! Ето го диктатура! Всеки български гражданин е невинен до доказване на противното и на никого не могат да бъдат лепени етикети. На просто Киро трябва да го кажем едно просто нещо. Киро, просто си върви. Върви си с мир, брате. Протестът прерасна в шествие и стигна до МВР. Дошли сме да кажем нещо на министъра и това е... Шествието премина през дома на настоящия премиер и завърши пред Народното събрание, където от партията заявиха, че се готвят за предсрочни избори.